Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Psych. Играта, в която предният път излязохме от психична клиника и се забутахме в този ужасен парк и започнаха да се случват доста гадни неща. Днес предстои да се случат още по-отвратителни обаче. С мен днес ще бъде котсто, а до края на играта има 3 глави, които обаче все още не са пуснати, така че ако искате да ги довършим, когато са готови, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16:00 съм нажива в Facebook страницата ми, където ще има адски много ролплей. И разбира се, преди това ще започнем с една нова игра, която ви бях обещал. А сега ви пожелавам приятно геране. А, ето я. Бе, ти не знаеш как се играе, как се казва играта ли, лек? Забравих. Но стъп. До тук ли си стигнал, бе? Мхм. И сега тоя трябва ми звънне по мобифона. Ако помня как се вдигаше... А! Сега ще каже, че е тука и се изгубила. But no need to shout like that, Alex. But I was just... Hey, you just got released today. Please don't overexert yourself. Where are you anyway? Та ми говори, все едно ще ми направи... I'm near the south entrance. Oh, I was just there too. Oh. Sam! Fucking hell. Да. И аз мисля по същия начин. Финерчето. Гери, има някакво мога да си го увеличам и да го намалявам. Гиваш? Паркинта по ФНР, той не свети нищо, не. Сега как се прибираш от телефона? То е фалши ФНР, бе, маняк. Чай си видя контролите. Ей, скей тука, мога да слагам нови тапети! Слъжа на Хавай. Брат, искам ли да отидам на тук? А сега, каква ми е мисията? А, да инвестигейт на стритлайта. Хелло! Тока спира след мен! Това направя, маняк. Брат, не знам, ама... Аз предлагам да съм с... Чакай, стори ми, ще видях някой. А това е казан. What's happening? Стига, бе, брат, бе! Значи от нас премигне ли лампата утре, ще пища. Кой нормален би тръгнал след такова нещо? А... I'm here, Alex. Коце? Аско! Къде е? Усещам джъмскер. What was that? Окей. Ангелите ми лут. Айде. Цироза, черния дроп. Опа! И сега гледаш някой ме фаща и ме влачи на някъде. И сега къде ще се събудя? Ехо. Стана, е. For years I was trampled on. I was bullied, beaten, kicked, laughed at and excluded from everything. All my life I was an outsider. Чудесно. But my family, especially Sam, were the only ones who believed in me. I was so, so sick of being put down by everyone that I decided to change my image. Ясно! It's funny how someone like me always had a dream of owning a Mustang. Да, това постоя Мустанг. A car that screams self-confidence. But when I turned 25, that dream came true. Сигурно си купил въображаема. And I was so desperate to prove to Sam that she had a cool brother that she could be proud of. И е психиатър. I was absolutely sure I could do it. But then... А, катастрофира, нали? Или? Май беше катастрофирал. Стига, бе! Where am I? Meet Sam in the park, моля? Алекс! Are you alright? Where are you? Стига, бе! Коце! Ей, да попиташ човека, е. Здрасти. Алекс? Саманта? Ехо?
Excuse me, have you seen a girl with brown hair, about 1.6 meters tall? Sorry, can you hear me? I'm looking for my sister, Sam. She wanted to meet me here in the park, but I can't find her. Брат, защо ли то не чуш, че ще ми скочи? Is everything okay? I think I'd better leave you alone. Have a nice evening. Чао. Meet Sam. Бай! Дано не се срещам отново. Не можеш да тичаш, бе? Да! What happened? Коце! Мога да тичам. Се скрият в телефонната кабинка, брат. Не ме интересува. Чакай. Имам съобщение. Мисля си, че електричеството... Спря! Къздане! Не знам, брат, нещо драпа към мен! А защо тя ми го казва? Нещо има гнило тук. Трябва да проверя електричеството. Направ. Махни, бе! Нищо не виждам! Ти сигурно си на светната лампа, аз съм на изгасена. Ох, тия камери ги помислих за... Я, дървото на Алира за... Нещо тропна. А, море се скрив в тази кофа. Не мога, демит. Къде е тази централа, бе, човек? Ох, сега трябва обиколя целия парк ли? Не си спомням мапа отпреди. Чай хапна една ябълка за кураж. Чакайте идват за тебе. Чакай малко. Това преди го бях видял. Някой да го чете втори път. Май. Чакай телефона. А! I have to close my eyes and do what I was taught in the clinic. Кот се ефект от тласмофобия! Deep breath. And exhale deeply again. Така се успокоявам. Така. Още една бележка. Спокойно. Сега. Спокойно. Тръгвам насам. Стига бе, стига си мигал. Бига в колеката, устигам. Отиде на стрит въркаута, отиде малко на лосто е. Аз ще направя. Защото на другото не ми си вяра да беше електричеството. Кво е това? Пейка. Брат, бива ли така бе? Един заек няма в та гора. Наляво. Миналия път. Миналия път наляво ми беше на късмет. Айде на лостове, тази тренка е малко. Ай, почвам. Раз, два, три. Номер едно са ти. Труп! А, това е камък. Не съм какво има. Добре бе, няма ли една карта бе? То телефон няма ли GPS? Ми виж, може и да има. Помисли го за диван това нещо. Абе, пак на кръстовище бе! Това предаш, какво е бе, човек? Тото е маняк. Не знам. Чакай. Мисля си нещо за насам, защото виждам сгради наоколо. Ай, това не беше ли къде дойдохме преди? Да, не се върна откъде тръгна, ей. Да! Footprints. А! Where do they lead? Чакай малко. Кабела!
Ам някой обаче... Да, нали някой е спрял тока! Леви, десни. А, отсреща си спокойно. Я как, от тази страна. What is that? Someone's left the door open. Чай, затворим. Is this where the electricity is controlled? А! Айде бе! Абе, я! Someone was definitely here to sabotage the power box. Ама то липсва. I should follow the footprints. Така, гледаме футпринтовете. Така, насам. Това ще тази карта за Елисия? Не. Много стъп. Е, как да я взема? Тут, аз нищо не разбирам от нея. Това е construction сайта. А, влиза във варел май. Това е капан. Това е карта капан. Коце? Ох. Маняк, ще умра. Емай. Остави! Stop it. Let me the fuck out. Коце? Кто се стоит тук? Не знам. I need to get out of here. Тихо бе, млъкни бе. Ехо? Как да си отворя? А, вече май мога. Айде, шибай. Еми, ще шибаме. Коце? Къде се стъпите? Искам да се махна от тук бързо. Бързо към онова старото. Къде беше? Звуци! Влизай, затваряй се! Добре. Оправихме го. Ще се... А, право се уверен. Не може, бе! Еми, Васе, май се стъпки, ще трябва да ходиш. Не, мисля, че има някаква парола. Червено, зелено и жълто! Такива са им дрехите на тия. Ама защо не става? Или по-скоро обратното? Не. Васе, трябва да отидеш там, къде трябва. Къде? Не! Ама аз съм тука! Чайте да се върна. А! Добре, насам има ток. На това. Демит. Нещо не разбирам. Да не съм изпуснал нещо по пътя. Дали не трябва да се върна от другата страна, дето тръгнах? Аз не помня коя посока беше. Уж го оправих, ама... О! Were you the one who locked me in the container? No. I don't think so. So now we can talk all of a sudden. So can you tell me how you didn't see me being locked up in the container? Even though you're the only one sitting here. Той мога се насрал. You're really the only one here. Ah. You've got to be kidding me. Това
Това ме притеснява. Моля да му погледна лицето на тоя. Мали! Отдалечавам се от този пич. Я да промна. А! Тук май дойде. А-оу. Брат, то става лампа ме е страх повече. Чакай, трябва да дишам. Каза, че е на телефонната кабинка тая. Дали искам да ходя натам? Аз минах хиляда пъти. А? Нищо. Нещо не ми вдъхва много надежда. А, поставих парчето! Тук е телефонна кабинка, не виждам. Значи надясно чак е другата част. Но не съм открил други парчета. Я да видя върху тая кола дали има. Неп. Някъде съм изтървал парченца. А ето я кабинката. Кабинка. О-о. Масин. Маняк. Маняк. Става опасно, маняк. Къде тази е? Нали кажа, че е на телефонната кабинка, не я виждам. Еми, уж тука беше. Ало? Where is she? О, брат. О, брат. You're so pathetic, Alex. You're running away from reality. What do you mean? Who are you? The accident should have killed you, Alex. Look at you. There's no spark of joy left in those eyes. You're a hopeless case. Ау! Ау, бизът ме! What the hell is going on here? Who the hell are you? You'll find out soon. Ау! I can't have imagined that. Ау! Ау! I've got to get out of here. Беги, Васко! Еба ти прекрасен хубавец! Беги, Васе! I have to hide. Maybe I could hide in the powerhouse. Къде беше powerhouse, бе, брат? Васе! Не е тука! Беги! Не знам къде е! Човек! Тиче бе! Аз умрях! Коце и храна се стълва! А не! Май спря! Насам ли беше? Та фак, като се обърнах ми дишаше право в... Ужас! Така и не намерих друго парче. Бързо, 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 бързо! Тук и лостовете. Няма други парчета. Стигнах. А! Точно тук излязох! Дишам. Не, сега си брал лайката! О, спря! How can it be like this? It was already open. I need to call Sam. Hello? Sam, listen to me. There's something running around in the park. I don't know what it is, but it's got a knife in its hand and it's following me. I was trying to hide in the powerhouse, but the door's locked. Oh, okay. I just saw something that looked like a key.
I'm near the statue of Jasmine Singer right now. Really? Okay. I'm coming. Hide somewhere and don't move. Жасмин! Тази статуя видях в началото! Тя би трябвало да е надясно. Би трябвало, да. О-о-о. Не ми казваш, че това тук са били преди стъпките на тоя, дето ме гонеше. Оле-ле, брат, не! Не знам къде е! Няма да спирам! Твърде много напрежение! Не натам! Брат, не знам на къде бягам! Дали е зад мен? Зад мене! Би трябвало да е натука и ето насам. Оле! О, не е насам, май. Мисля, че не е насам. Добре, че има светлина. Спри да ме гониш, бе, маняк! Какво стана? Тръгвай си от мен! О, не! Човек ще стигна до статуята, няма да мога... Спря да ме гони, спря да ме гони, спря да ме гони. Накъде беше тъпата статуя? Човек, нямам идея къде беше статуята, тя беше в началото. Една огромна, златна, ако помниш, или не знам дали си... дали сме минавали. А, ето я! Мемориал! Някой ми свирна. Ето го, тук някъде трябва да е. Кот, се виждаш ли ключ? Не, търси. Тя беше от задната част. Брат, тук няма ключ, бе? Не. What? Брат, ще ме подгони, той ще из... и ще изгубя ключа. Олей! То как те хвана, бе? Не знам. Бързо! Къде е тука, коц? Търси! Не знам. Трябва да търсиш някъде. В кофата? Виж от задната страна на статуята пак. Ето го! Нещо ми излезе на телефона. Чакай са бързо. Бързо преди бажда те подгони. Така, къде бяха стъпките? Той ще ме подгони 100%. Ето насама бяха стъпките. Ето насам би трябвало да беше. Ох! Не! Тичай, Сашко! Той пич може да ме е убил преди много време по принцип. А дали това цялото нещо не е иллюзия? Плавно завиваме. На полусъединител. Тичай, тичай, тичай. Ай, брат, аз се въртя в кръг, май. А, не. Не, това е грешната страна. Аз съм чак от другата. Бържи, бържи. Човек, аз съм чак от другата страна. Огласи. А, коце, какво да направя? Срежа ме гони още един път. Той имам чувство, че е като Ендърмен. Телепортира се отляво надясно. Той е като с Ендърмен, брат. Сега трябва да вървя по... възможно най-дясно. Айде, пак. Добре, бе, по-гадни звуци не сте ли могли да сложите? Стрит-уркаутът, ето насам сме.
Чакай, трябва почина. Трябваше да се събера картата преди да почне да ме гони. А не сега като стигнахме сигурно до края, ей. Да ми изяде нашия. О, казах ти. Предпочитам първо да спре да ме гони, за да ти отключа на спокойствие. Давай, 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 давай. Да, ето насам съм. Давай, давай, спри, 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 бързо. Почти стигнах. Спри, бе! Няма да спре. Явно ще трябва да се върна. Спря. Хайде. Бързо, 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 бързо. Айде, сейф! Къстичка! Остана? Fuck off. Напсу го. Защо звъним на тази Саманта? Hello? Sam, get to the powerhouse quickly. I'll wait for you here and open the door as soon as you get there. The powerhouse? The one next to the entrance, right? I'm on my way. Please open the door for me as soon as I get there. Прекъснаха ме точно когато не трябваше. Какво стана са? Тока пак си бере лайката. Добре, той е моя, ма умен ли е? Как се отвори? При положение, че... Чакай, как спря тока? Как спря тока? Коце? Дишей! Тука нещо не е наред. Това верно не е добре. Така като гледам има такова за музика, викам да си включим Сентропе и да се надяваме, че нищо няма стане. Alex, it's me. Please open the door. Oh, thank God. Alex, are you in there? Hurry up and open the door. Човек, притеснявам се! Що тряска така, бе? Коце? Майко мила, коце! Да. Коце! Кажи! Да отварям ли? Не знам! Брат, много съмнително тряска! Май спя. Устя да изгни отвън, бе! А? Устя да изгни отвън! Нали ние не сме сейф? Що не ми звъни, бе? Спрява тропа. Спря да тропа. Ама и не ми звъни. Да се скрия. Но не и да отварям. Това може би е хинт. Не знам. Спря да тропа. Да отворя ли? Абсолютно. Ау! Ясно. Този ме е кемпел. When I was in the hospital, it quickly became clear that something had happened to me. Да, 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 със сигурност. I started seeing things I wasn't supposed to see and behaving strangely. Психопат! Once my wounds had healed, I was sent straight to the mental health clinic. Айде, отново. I was supposed to learn to live with my new self there, but something... Something kept stopping me. I have only bad memories from my time in that clinic. But the same nightmare made me feel worse day after day. Това е било кошмар. I felt like a criminal. Или по-скоро... Според мен е тоя пич. Ау... Стигнали сме до глава втора и... Ще довършва до глава трета. Нямам идея кога съм стигнал до глава втора. Изобщо не съм усетил и първата даже.
Според мен всичко това, което се случва, е някаква измислица и той просто си въобразява и накрая се самоубие. Защото много от психопатите така правят. Виждат неща и правят неща, които е като самонараняване, а те си мислят, нали, че се спасяват по този начин. Добре, определено нещата днес не бяха много забавни за мен, но надявам се поне вие да сте се забавлявали. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!